Здравейте! Първо искам да благодарим на всички гости, които са така търпеливи днес, на организаторите за прекрасната организация и за всички и онлайн зрители. Днес ще представим един наш проект, който е специален за нас проект. Това е сградата Пърл център, или по-скоро това е централната офис сграда на ОББ Интерлийз. Тя е в младост на Александър Малинов. Много от вас я знаят, но като Пърл център, като име, не знам дали всички я познават. Относно нашата презентация с колегата, да се представим и ние, инженер Светослав Димитров. Той е ръководител на целия проект от началото до края. Аз съм инженер Христин Хараванов, съм управител на инженерни системи и двамата ще се поделим така презентацията, да ви бъде интересна, забавна. Ако има нещо, ще кажете, ако говорим бързо, може би да намалим или по-бавно да побързаме. Нашата идея е да представим един такъв проект, който е реконструкция, защото реконструкциите за нас са по-специални проекти. Те са по-трудни от новото строителство. Примери ще покажем много. Отваряме фасада, отваряме колона, ленж друго, отдолу има изненада и така са тези проекти, които трябва по-специално внимание и повече умение и опит за тези проекти. За този проект проектантите са от колегите от Амфион, възложител, както казах, ОБ Интерлийз, строителният надзор е Urban Engineering и Project Manager е Fortan. Светло ще продължи с сградата. Здравейте от мен на всички. Казвам се Светослав Димитров и съм ръководител проекти в инженерни системи. Първо ще започна малко с самата сграда. Тя се намира в квартал Младост на основния булевард Александър Малинов. Вероятно някои, които са минавали през квартала, са забелязвали самата сграда, че от дълги години тя стоеше празна. Намира се в сърцето така на квартала, но никога не е била завършена цялостно и никога не е била експлоатирана. Това е състоянието на фасадата, когато възложителят ни предаде сградата на нас. Обръщам внимание, тук по-напред в презентацията ще забележите и как се е трансформирала самата сграда. Фасадата, която е към булеварда, е доста плътна, с малки прозорци, малко светлина. След това ще покажем и как се е трансформирала. Това е снимка от вътрешността на сградата. Когато самата сграда е била с завършени инсталации по таваните, с частично готови настилки, имаше също така и монтирани определен брой ескалатори. Началото на нашата дейност стартирахме с демонтажни работи. Само Светло, извиняй да допълня, че отначало клиента той придоби тази сграда. Той придоби сградата и тази сграда трябваше да бъде отдадена под наем. Офис сграда за отдаване под наем, след което менеджмента взе решение и помисли, и взеха решение да стане тяхна централа. И в началото проекта беше различен и когато тръгнахме да работим в този момент, ние трябваше да изпълним една обикновена офис сграда. Да. Стартирахме изпълнението с демонтажни работи, като това беше основата за направа на последващото усилване и укрепване на сградата. Демонтирахме абсолютно всички инсталации, които бяха по таваните, демонтирахме наличните настилки, изкъртихме замазката и тук дойде първата изненада. Стандартно, знаете, изпълнение на циментова замазка се прави в порядъка на около 5-6 см. Тук за наша изненада замазката беше направена в порядъка на 8-12 см на участъци, което значително така увеличи времето за демонтажните работи и за изхвърляне на отпадъците.
Площта, която трябваше да демонтираме тази замазка е около 5500-6000 РЗП. 6000 РЗП, Да. което трябва да се демонтира. Скърти трябва да се изхвърли с контейнери, което в работещ район с близост с жилищна сграда, натоварни участъци, това е така предизвикателство голямо. В сградата имаше монтирани също и 8 ескалатора, които са били предвидени за използването и функциите на търговския център, тъй като сградата промени своето предназначение, инвеститора искаше да я превърне в офис сграда, тези ескалатори станаха ненужни. Затова ние ги демонтирахме, използвахме способ за демонтаж, като обратен ред на монтажа. Демонтирахме един по един елементите, докато оголихме и улекотихме самата конструкция и така свалихме 7 от тях. За един имаме интересна случка. Един от тези ескалатори се взе решение да бъде дарен на училище в град София и трябваше да го демонтираме без да го разглобяваме, така в вида, в който го виждате. Другото интересно след демонтажа е, че трябваше да бъде изнесен от сградата пак в същия вид, тя не позволяваше. Затова демонтирахме част от фасадата и по този начин извадихме ескалатора от нея. Но тук предизвикателствата специално за този ескалатор не спират нали, с тази дейност. Знаете, че сградата се намира до входа на метростанция Малинов и тръбата на метростанцията минава отдолу под основния булевард. В тази връзка е забранено да се спира тежка механизация и не ни разрешиха да натоварим самия ескалатор с автокран и съответно трябваше да търсим решение как да предвижим ескалатора до съседен парцел и оттам да бъде натоварен. Виждате процеса по самия транспорт, това стана ръчно. След демонтажните работи стартирахме с основната дейност по реконструкция и усилване на сградата. Преди да влезем ние в самата сграда, знаете, че се изготвя работен проект. Направено е преди нас конструктивно обследване и конструкторът е установил, че сградата има нужда от усилване и превеждане към действащите норми, така че да покрие стандартите на действащото законодателство и изискванията за новото предназначение на сградата. Усилването на сградата се осъществи чрез така няколко конструктивни елемента, усилване на съществуващи, увеличаване сечението на съществуващи стоманобетонни колони и стоманобетонни шайби, направа на нови капители, увеличаване сечение на нови капители, карбонови ламели и инжектиране на почта. Сега ще ви разкажа малко повече в детайли за тези процеси. Тук на тази снимка се вижда един капител, който е съществуващ, който трябваше да се увеличи като сечение. Виждате тази повърхност, която е доста награпавена и подготвена вече за армиране и за кофриране. Ето тук на тази снимка се вижда вече един такъв армиран елемент, колко сложно изглежда и на практика си е точно така. Това не е стандартно изпълнение, нали, както в повечето случаи се прави конструкция. Всички знаем новата сграда, кофраж, армировка, бетон,
декофриране процесите са ясни. Тук в реконструкцията и в реновацията на сградите нещата и подхода е малко по-различен. И по време на реализацията човек трябва да има опит, да взема решения навременни и тук се вижда този капител, който след това сега ще покажа и други елементи. Това е една армирана колона, пак по същия начин с увеличено сечение от тази страна. Тя е съчетана дори с капител. От тази страна се вижда удължаване на плочата, тъй като част от плочите бяха с различно излизане към фасадата и за монтаж на новата фасада се наложи да увеличаваме тяхните сечения и да ги удължаваме. Сега ще си кажете, че сигурно това е най-трудната част в изпълнението, но ще ви покажа и следващите стъпки. След армиране на колоните и на елементите следва кофража. Кофража при такива случаи също е доста специфичен. Има определени детайли. Това не е масов инвентарен кофраж. Всяка форма се прави по размер, по местоположение. Ето тук един такъв детайл, който пресича стена и е доста сложен за изпълнение, не само като кофриране. И ето тук стигаме до най-сложната част в процеса по увеличаване на сеченията на съществуващите елементи. Това е бетонирането. Защо е най-сложната част? Бетонирането се осъществяваше през отвори, през плочата, като, както споменах, до самата сграда нямаше достъп за тежка механизация, съответно бетон помпи, бетониране, нали, механизирано. Това, което успяхме така с доста варианти да измислим, беше бетонът да бъде доставен до плочата с бетон помпа в участък, в който успяваше да стигне самата тръба и маркуч, и оттам ръчно с ръчни колички и с повече хора бетона се транспортираше до съответното място за наливане и след това виждате тук процеса как сме наливали и вибрирали елементите от горната страна. В бетонирането също тук мога да обърна внимание нещо, което в реконструкциите и в този тип изпълнение на обекти е самото вибриране. Освен нали, бетонирането, след като декофрираме самите елементи, се надяваме те да не бъдат десортирани, да бъдат гладки с елементи, които да бъдат изпълнени в проектно състояние. Естествено, подхода при такъв тип реализация на проекти е проба-грешка. Винаги има такива моменти. Тъй като имаме опит с подобни сгради от други места, знаем, че е хубаво да направим няколко елемента, да изпробваме самата технология, да сме сигурни, че това е работещо и след това да продължим. Тук в случая го направихме пак по подобен начин. Изпробвахме няколко рецепти на бетон, изляхме един-два елемента и оцелихме точната рецепта, така че бетонът да бъде вибриран и елемента да излезе хубав, гладък и без да е десортиран. Тук на тази снимка се вижда как сме направили конструкцията на
отвора, който бяха ескалаторите. Това е метална конструкция, тя не се вижда, ламарина отгоре и армировка, така наречената ламарино-бетонова плоча. Ето тук стигаме до съществената част на усилването и укрепването на конструкцията. Това е монтажа на карбонови ламели. Не знам дали някой се е сблъскал с подобен монтаж до сега. Ще ви кажа една цифра. На обекта са монтирани над 14 км ламели. Не знам как ви звучи. Процеса по... С каква цена са? Ами това не мога да ви отговоря. Трябва да се обърнете към доставчик. Да. С много висока цена са. Като цяло това е технология, която спасява конструкциите. Съответно производството е доста скъпо, материалите са скъпи, полагането е скъпо също, но да се върна на фокуса на самия монтаж. За да се монтира една подобна такава ламела, конструкцията трябва да е изцяло оголена, трябва да е изчистена, за което правихме и демонтажните работи в самото начало. След като сме достигнали до плочата, процесът по полагане е шлайфане на бетоновата настилка, за да се отворят порите на бетона и да може епоксидното лепило да направи добра адхезия с повърхността. Представете си какъв труд и как сме работили на обекта при монтажа на 14 км от тези ламели. Другото, извинявайте, само че превъртях. Другото нещо, което е част от укрепването и усилването на тази сграда, това е инжектирането на микропукнатини, които бяха налични по плочите с инжекционна смола. След приключване на усилването на сградата, стартирахме с изграждане на инсталациите. Всъщност процесите по изпълнението вървяха успоредно, тъй като такъв тип сграда е с такива обеми и етажност позволява да се работи на различни места, различна дейност. Сградата е с 4 надземни етажа и с 3 подземни етажа и можем реално да разгърнем потенциала си на всички етажи. След като определена зона бъде демонтирана, следват дейност. След като се демонтира определен участък, след това можем да започнем с усилването и съответно с инсталациите. Тук е момента да спомена, че когато започнахме изграждането на тази сграда, инвеститора имаше едно намерение. Той притежаваше сградата от доста години и тя така стоеше празна. Тяхното намерение беше тази сграда да се отдава под наем и да се изпълни базово с инсталации, с довършителни работи, а след това всеки наемател, който се наеме офис, да си направи съответните подобрения на интериора. Но в последствие, по време на изграждането, инвеститора промени своята концепция и реши тази сграда да я превърне в централен свой офис. Оттам произлязоха различни виждания и идеи за самите инсталации и на нас ни беше възложено като инженерни системи
да направим инженеринг на основните и най-важни инсталации. Това бяха ОВК инсталацията и електроинсталацията, както и централизираното управление, за което ще стане дума малко по-късно. Имахме и едно интересно така условие от страна на възложителя, което значително ни затрудни, ни накара да търсим решение. Това е изискването за светла височина на етажите от 280 см. Те искаха да осигурят комфорт на хората, да има така въздух, пространство, хората се чувстват комфортно в самата сграда и ни наложиха това условие още в самото начало, когато започнахме инженеринга на инсталациите. Само ще спомена защо е интересно, нали, и предизвикателно за нас. Конструктивната височина на етажите е 3,60, плочата е 20 см, светлото разстояние между пода и плочата е 3,40. За да получим 2,80 имаме не повече от 50 см, в които трябва да направим всички инсталации по тавана. Те трябва да се пресекат, трябва да преминем през съответно стоманобетонните елементи. Както в началото на презентацията стана ясно, изграждахме доста капители по плочите, които съответно пречеха за преминаване на инсталациите. И другото условие, което поставиха инвеститорите, това беше да има двоен под. Това е сграда, която е проектирана за търговски център. Не е замислена още в самото начало да има двоен под, да има окачени тавани, високи и така нататък. Ако сте се сблъсквали с подобен тип сграда, знаете как двойният под има достатъчно пространство да се развият инсталациите, има достатъчно пространство над таваните, но това беше важно условие за инвеститора и ние го спазихме. Като имаше участъци, разбира се, ето тук се виждат пресичане на инсталации, където нямаше как да се получат нещата. В тези случаи архитектите направиха понижение на таваните и чисто архитектурно избегнаха това нещо. Стана от дефекта ефект, както се казва. Как постигнахме това с ОВК инсталацията, защото тя е най-обемна и заема най-голямо пространство? Направихме по-тесни, по-малко високи въздуховоди и по-широки, така че да се събират в пространството, където е стоманобетонния капител и минимално да излизат от тази равнина. На обекта, освен тези инсталации, които споменах, нали, и бяха на инженеринг към нас, изградихме пожароизвестяване, стандартните, които са за една такава модерна сграда, офис сграда. Тук само ще спомена още нещо. Преминахме от първоначалната водна инсталация, която беше налична в сградата, в модерна VRV система, чрез която зонирахме различните етажи, различните фасади, изградихме двутръбна, за да спестим средства на инвеститора и същевременно направихме много външни тела, които разделихме на зони, така че да покрием изискването за преходните сезони. В определен участък климатичната инсталация може да работи на охлаждане, в определен участък може да работи на отопление, тъй като са разделени, нали, като външни тела. Така, наложи се, тъй като сроковете, както и за презентацията и на строителството бяха ограничени, да работим успоредно, заедно с отваряне на фасадата работим. Това се наложи по време на почти цялото строителство.
Взехме необходимите мерки, изграждаме стени, успорни стени по фасадите, успорен долу, така че да спазим нашия график. Да. Това е, тази снимка е част от процеса на смяна на фасадата към булеварда. Ето тук се вижда вече напредъка на самата фасада. Направихме нали, по проект на архитектите, демонтирахме по-голяма част от плътната фасада. Направихме окачена фасада, чрез която вкарахме много светлина в самата сграда и голям комфорт за работещите там. Тук имахме съответно казусите, които са неизбежни по пътя на реконструкцията. Понеже запазихме съществуващите равнини от двете страни на стъклената фасада, се получи едно разминаване, което архитектите много умело промениха и направиха детайл, така че фасадата да изглежда леко изпъкнала спрямо съществуващата фасада и по този начин се обраха неравностите и се получи много добър ефект. По време на реализацията на фасадата и на останалите дейности извършвахме всички инсталации, довършителни СМР-та, преградни стени, всички процеси протичаха успоредно и така напредвахме с темповете на строежа. Другото предизвикателство, което имахме тук по време на реализацията, това бяха интериорните решения. Проектантите така направиха един изключително модерен и функционален офис с много добра визия, но тази добра визия съответно се постига и с определени детайли и елементи. В проекта бяха заложени таваните, бяха една от основните един от основните архитектурни акценти, като те заложиха на свободни тавани с извити форми, заоблени. Всеки таван изглежда като отделен и като общо съчетан. Сега ще видите на следващите снимки. Това вече са готови тавани. Тук предизвикателството при изпълнение на тези тавани е първо заоблените части. Може би който се е занимавал с подобен тип дейност, знае, че кръгли, овални, заоблени части за изпълнение са най-трудни и в конструкциите, и в архитектурата. Като цяло са много трудоемки, много пъти трябва да се правят, за да се постигне добро качество. Освен тези тавани, допълнително архитектите поискаха тавана, който е над окачените тавани с гипсокартон, да бъде боядисан в черно. Това беше страхотна изненада за нас. Както виждате, всичко е бяло и таваните над тези окачени тавани трябваше да са черни. Тук използвахме една хитрина и подход, като боядисахме първо долния таван в бяло и след това боядисахме горния таван, бетона в черно. Как постигнахме това нещо? След като бяха готови таваните, пуснахме завеси между тях и пространствата, така че да не достига боя, и пространствата, които останаха свободни между самите тавани, бяха изпръскани с черна боя. Ето тук се виждат вече малко по-добре. Това е снимка на завършен етаж, подготвен за обзавеждане.
Виждате готовите тавани, осветителни тела, климатичните решетки на телата, готовия под, настилката от мокет с фигури, един завършен с разноцветни настилки, един завършен участък. Това са вече снимки от готовите обзаведени помещения. Искам да обърна внимание да подчертая, че следващите снимки не са 3D модел и са реални от изпълнението. В сградата, за да бъде тя достатъчно модерна, естествено и трябва централизирано управление. Проектирахме такова за инвеститора, изградихме централизирано управление на всички важни системи от сградата. Управляваме чрез системата всички ОВК инсталации, управляваме вентилатори, вентилационни камери, дебит на въздуха, климатични тела. В проекта бяха интегрирани над 110 електромера, с които разделихме електропотреблението към всяка една система. BMS инсталацията обхваща също електроинсталацията, централизирано изключване на осветление, след като няма никой в офиса, интегриране на водомери, над 40 водомера, дали има потребление, какво потребление. Ако няма никой в офиса и има забравена мивка пусната, веднага сигнализира, някой отива и я спира. Датчици, сензори за течове, много неща. Така, ето тук още една снимка от готов етаж. Виждате комфортната среда за работа, приветливо, изключителен интериор, модерен. Обособиха се кътове и зони за хранене, за почивка, за отдих, за комуникация между колегите. Ето тук още една снимка от готовия интериор. И това е готовата фасада. Стара, нова. Да, сградата апел всички възложители, проектанти, представители да не се плашат да този ангажимент да имат такива реконструкции. На откриването на сградата мениджмънтът каза, че са най-добрите офиси на KBC Group. И така, благодарим за вниманието на всички.